Опа! Ето ме и мене! Ново включване, драги приятели! Бръснатите шаци и тях ще им ги навра в устите, да знаят! Това са динозаври на развитието на динозаврите. Щото виждаш какво става, хората се готвят да влетят в космоса, да изкуствен интелект, хора, киборги, разни... други неща, за които се говори. Хората още си се хвалят, че си купили някаква кола за 340 000 лева. Разбираш, сега това е въпросително дали колата струва точно толкова, ама плаща се по новинари, за да може наистина така да излезе новинара, виж, голямата работа е, Динко, много си голям, бе, брат, ево, виж, мене в пълна мозък, няма нужда дори да го купувам, разбираш? Здравейте отново, пуматори! Днес ще видите Васил Пумата под влиянието на психотронните оръжия, заложени в България. Гледайте на собствен риск, може да повлияят и на вас. Окадар! Хайде да видим, готови сме? Отишъл един при проститутка на ефтина, така търсил тънката лайфа, деца вика, и хванал плющял, който плющял, и тя му вика накрая, нали, сметката до основно време да се плаща, и кой вика 10 кента. Вика, много ефтино, защото такова ефтино, вика, тук има някакъв кяч, някаква уловка има. Вика, аз съм си филистичка. Давай още веднъж, вика, мене религията не ме интересува. Let's go, brothers. Кефа. Поздрави! За Израел ще те пращаме тебе в куфар, ще те пусна за Израел. Айде! Приемо, чакаше те вика.